вече ще бъдем заедно на Стрит Парейда София 2001, а вие сте с Поко. Да, сега ще се слееме с положителната енергия на тези супер шарени хора и ще си скараме най-яко на най-якото парти на тази година Стрит Парада. Освен това, останете с нас, защото ще видите супер маняшките клипове на Маруша, Арман Ван Хелден и още някои други супер маняшки изпълнители. Кой дойде тук? Тук съм с много хора. Мога да се кажа поне с една трета от Стрит Парейда. Супер, а защо дойде? Защото е супер яко пълни, има много готини хора, като вас двамата. Каква е за теб идеята на парада? На парада ми според мен е, че с електронното се сближат всички рейвъри от България и от целия свят, ако може. Твоите наблюдения, какви са за сега? Този парад по-добър ли от другите или... Много малко хора ми се струва, поне няма много тия мизерните. Какви хора? Какви? Я кажи пак. Няма мизерните, ето по-силно. Кои са тия мизерните? Където идват само да зяпат, така да си правят сир, тук са нашите произведения. Какво би казал на такива хора, които идват само да зяпат? То лошо няма погледнато реално, обаче не е хубаво така не сир само, не е хубаво. Харесва ли ви събитието, което гледате? Не, аз съм много против техномузиката по принцип и дойдох да видя каква линия топ път ще бъде, защото от другите години направо се отчаях. Можеш ли кажеш каква е идеята на парада според тебе? Идеята е да се съберат много весели хора на едно място и всички да се кефят. Добре, какво би казало на хората, които гледат отстрани? Тук има ни работници, тук има ни баби. Радвайте се, веселете се, живота е хубав. Съжалявате ли, че по вашето време не е имало такива някакви мероприятия по-такива? Ще време е имало. Какви мероприятия? Било е по-различно. Имало е танцови забави, имало е хубави неща също. А какво ще кажете за музиката? Харесва ли ви музиката? Що да не ми харесва? За младите всичко е позволено. Ще мине и тяхното време, ще станат на нашите принцип, няма проблем. Здрасти, как се казваш? Асия. Колко си години? 17. Защо дойде на парада? Защо? Защото е супер яко. Добре, според тебе каква е цялостната идея на това събитие? Да събере повече хора, да могат да дойдат хора, които в принцип не могат да дойдат в някаква партия така. Някой да ни сближи. Какво мислите за парада тук? Чудесни сте, свободни сте. Продължавайте. Вие ако можете, щяхте ли да се включите? Съжалявам, но това не е проблем на моето поколение, но вие се забавлявайте по този начин. А съжалявате ли, че по ваше време не е имало такива събития? Не съжалявам. Всяко поколение има своите удоволствия. Ти защо дойде, между другото? Защото се хванам по такива мероприятия и ми е супер много хубаво, като видам млади хора на едно място усмихнати. Според теб, каква е основната идея на парада? Значи това трябва много се помисли върху това нещо, ама според мен е събирането и един вид извисяването на младите.
се чудих, много е готино, жестоко е. Каква е според тебе идеята на цялото нещо? Хората да се забавляват, да забравят за всички проблеми и да се веселят. А мисля, че има едно такова общо чувство на всички как се забавляват. Да, абсолютно. Просто ние показваме един друг свят. Това е много готино, страшно. Добре, забавлявай се! Какво мислиш за това събитието, което тук се вижда? В общи линии нищо. Защо нищо? Стояхте и гледахте тук преди малко. Да, защото имам гостник, който развежда ми, имаше шум. Реших да... Значи си гледал поне малко, сигурно имаш някакво мнение. Да, не ми допада много. Защо? Не обичам такава музика. Добре, в смисъл погледнато от гледна точка, хората се забавляват и са шарани, и са весели. Шарени, да. Весели не са ли? Лежаха много. Защо тук аз... Това, че подскача човек, не значи, че е весел. Защо дойде на парада? Защото ме кефи, защото тук се разнообразявам, през това мога да видя всякакви оригинални хора. Кое точно те кефи на парада? Музиката, всичко! Всичко! Добре, каква е основната идея на парада според тебе? Хората се накефат. Само това? Не знам, поне аз така с това съм дошла, за мен това е основната идея. Ти сама ли дойде? Ами не, с нея, с една приятелка там. Ти как се казваш? Хо-хо! Има ли нещо, което искаш да кажеш на хората, които гледат в момента? Да слушат електронно, да се кефат, да се забавляват, да я знам, Ти каква музика слушаш? електронно рейфо! Каква музика слушаш? Рейф, електронно, такова. Кой стил ти кефи най-ново? Транс. А как се танцуваш? Я покажи как танцуваш на минимум, например. На техно. Здрасти, как се казвате? И аз съм Ирина. И? Аз съм Ани. А ти? Аня. Защо дойдохте на парада? Защото ни кефи! Един по един. Защо дойде? Супер яко, обичам го това нещо. И защо дойде? Това го чакам цяла година, как няма да дойда. А ти за... Пълна е така. Какво точно те кефи тук, че да дойдеш? Аз съм музика, всички хора как са облечени, олигофренски. А ти защо дойде? Ами аз сега не съм идвала и исках много да преживея аз цялото това усещане. Това и аз идох сега. Виж много хубава врътовръзка между другото. Добре, каква е основната идея на парада според вас? Според мен е да съберат много хора на едно място, всичките им интереси. Всички да имат някакви един интереси. Да са по-задружени, аз не знам. Според тебе? Еми тук разстава купона да се веселиш по улиците. Това е. Според тебе каква е основната идея? Еми, това е супер яко, супер високо, нямам думи. Не вече мога да говоря. Супер много ме дразнят металюги, рапъри и всичко друго, което не е техномания. Къде ще намери цести? Много са готини. Цестите си ги намерих от на майка ми, един приятел там, някакъв заварчи бек им беше и ги дал. За слънчевото стремление бяха, обаче сега си ги намерих и взрових си ги от бюрото и ги намерих. Айде за стрит парада. Браво, ами мислите ли, че има някаква обща енергия така? Хората, както са се събрали заедно? То за това се събират, за да ти дадат така малко, да се вдъхновиш и от музиката, и от хората, и от блъсканицата, и от пота на съседния човек, и от абсолютно всичко.
Мислиш ли, че е важен външния вид на такова парти? Не, външния вид въобще не е важен. Окей, ма ти си направил много яко. Аз съм се направил, защото просто исках съм по-нестандартен. А как? С какво се направи? С спрел. Розови справи и си се гримирал. Това ли беше идеята? Да, изцяло моя си идеята, само че други хора ме правиха. Не, това по лицето аз съм си го правил, косата пак аз съм си го правил, само под очите ми го правиха други. Колко време ти отне да си направиш прическата? 15 минути. 15 минути са. С какво си го правила? Какво има тук? Станьоли разни? Какво? Как си се направила? С гел или с спрей? С всичко, каквото може. Как си намери тази перука? Ами много просто, съвсем случайно всъщност, от една качарница. Защо реши да бъдеш с перука? Ами защото ми харесва цвета, огнения цвят. Да, но е готин. Споко. Мислиш ли, че външния вид допринася за такова парти да се почувстваш по-добре? Личното настроение, да, много определя. Трябва целият ден да е празник, т.е. когато си се приготвил и така. То е дълго. Така е по-приятно. Външния вид, виж си как си се облякла, за да почувстваш едно парти повече. Дали външния ми вид зависи от това? И ти помага за настроението. Ами да, естествено, защото аз чрез външния си вид изразявам определена философия. Искам да кажа нещо на хората, разбираш ли? И сега какво казваш, примерно? И това е свобода, това е независимост. И аз съм свободен човек и се чувствам много свободен, много готино и още, и още, и още. Откъде ти идват самите идеи? Гледаш ли от някъде или ти хрумва? Ами, какво ти кажа? По принцип, всичко, което е около мене, може да ми въздейства. И главно природата, митологията, в момента съм нещо като дяволче. И така. А има ли някаква обща енергия така на цялата тази тълпа? Мислиш, че... Да, естествено, ти сама виждаш, че всички садки надъхани и тук всичко е любов, разбираш, всичко е любов и много е силно, и когато си сред тия хора и ти си част, мъничка част от цялото това общо и много яко. Важно ли си дрехите за едно такова парти да се скарат код? Сега не мога да дойда с кючек дрежки. Все пак трябва нещо по-така. Много е важен това, чрез облеклото изразяваш, че си техноманяк или че си просто маняк на тази музика. И даже облеклото ти показва как възприемаш музиката в себе си, поне според мен. Кое е по-важно, да си по-шарен или да ти е по-удобно? Да съм по-шарен, за мен лично. Мога да ми е най-неудобното, обаче трябва да съм шарен и да се отличавам от всички други. И ако можеш да взема още 3-4 спрея, ще да се направя като аха. А ти как реши така да се облича? Не реших, аз това си го подбирам. Не съм търсил. Те на дънка, честно да си кажа, щях да ги хвърлям. Мога да не покажа. Щях да ги хвърлям и случайно стана, защото щях да се рисувам по тях и щях да се изкача на стената. Обаче се оказа, че се сетих, че ще има стрит апарата, затова ги... И ти реши да ги срещаш? Да, изрезах си ги, затова са... Къде ти дойде самата идея? Гледаш ли някъде другаде или сам си измислиш? Сам си измислих. И косата ти ли си я прави? Да, на едно страна с два спрея само да ви демонстрирам, ако искате. Много готина коса имаш. Мерси. Сам ли си направи? Ми е едно момиче. С какво ти направи? С някаква ефтина боя. Елате да я питам няколко въпроса. Мен е много неудобно. Виж, аз ще питам за дрехите. Ами, те се разпаднаха съвсем. То беше едно фолио, обаче цялото се разлепи и се скъса тук от народа, от тълпата. Ама шоколадово фолио. Моля? Шоколадово фолио. Не, за готвене. А откъде ти хрумна самата идея? Не знам, така го измислихме с една приятелка.
той е като рефлектор на слънце. Да, жестоко е. А сама заедно го направихте, така ли? Да, ето на нея. Тя също е много готина. Обаче много си изпокъсахме, направо ужас. Имаш много готин грим, ти ли си го измислил? Ами да, много за грима. А ти ли го направи? Да, сама се гримирах. Откъде ти дойде така идеята? Не знам, може би веднъж така да видях бях. Може би, защото прилича на тигрица или на лъвица, някакси ми удължава очите и малки хитринки им правя. Колата ти ли си измисли? Ами да, нещо такова. Какво е направена? Ами това е всъщност от много отдавна кола и аз, понеже беше малко широка, я стесних отстрани. Кой е това, с стелма? Не, това са кърпици. И си ходиш с кърпици? Да. Дали страх, че те боцкат? Ами да, малко ме е страх, ама не, предполагам, че няма да се огледате с отвънка. Това е много странен колат, прилича като такъв станиол някакъв. Да, като фолио. Да. Открих го в гардероба на сестра ми. Имаш много готина рокля, ти ли си я прави? Да, цяла нощ. Цяла нощ? Откъде ти дойде идея? Ами, всъщност не е точно моя. Точно не ти казвам сега. И от една снимка. От вестник. Малко има и Лара Крофт, така. Смисъл, да е много готино. Това си е необходимост. А важно ли е дрехите за една парти? Да се почувстваш повече в настроение? Ами, абсолютно да, точно така си влизаш в ролята някакси. И така решаваш какво ще правиш после. Ами ако хората почнат по принцип така да се обличат, можеш ли да си представиш? Не, ще стане много скучно, вече няма да прави впечатление. Значи каква е идеята? Да се забелязваш, да е по-рано? Точно това е целта, макар че в цялата тази шурания и кичовщина накрая всички се губиме. Обаче, когато е точно нещо е такова тематично, се получава веселба. Вие отново сте с по-кола най-свежото събитие в националния ефир. Обаче сега ще видим какво точно си мислят хората за Стрит Пареда, най-маняшкото техно събитие за годината. Останете с нас, за да видите един супер як клип на Маруша и какво ще се става на Стрит Парада. Окей, каква е идеята на цялото нещо? Ами, знам да е откачено и това е. Това ли е идеята на цялата парти? Еми, може би да, всички да са кефят, това е. А ти откъде си? Стара Стора. И дойде специално за парти? Да. Ей, браво! Запозна ли се с много? Еми, да. Повечето са, с които си пиша по имейла и така. Тук се виждаме. Има ли, мислиш, че има някаква обща енергия, така хората както си контактуват? Еми, всички са свързани заедно, музиката ги обяснява. Всяка година се правя сребъра, ние реших да се направя този път с черти. Мислиш, че външния вид ти помага така за партито да го усетиш по-добре? Да, разбира се. Каква е идеята, примерно, начина по който ти си се облякал? Според мен един ревър най-малко трябва да ходи поне с поедисана коса, широки панталони, кецове, маратонки. А кое е по-важно? Ти е удобно или да се забелязваш повече? И двете. И да ми е удобно и да се забелязвам. Мислиш, че такива дрехи повече да изпомагат партито да го усети?
Да, естествено, защото ако с обикновени дрехи, не просто всичко ти е обикновено, а затова човек отива на парти, защото е малко с по-друго настроение, различно облечен. Кое е по-важно да ти е по-удобно или да ти е по-да се забелязва? По-да се забелязва. Добре, би ли се обличал така всеки ден? Естествено. Аз се обличам така всеки ден. Браво! Добре, запознали си с много хора? Естествено. По партията винаги задължително с много хора се запознавам. Добре, мислиш ли, че има някаква обща енергия така на партито? Има, в момента е малко разпръсната, може би, но по принцип има. Че ме намокиха жестоко. Харесва ли ви партито и хората как се облечени? Да, защото имам 2 деца на тяхната възраст. И възприемате начина, по който изглеждат, примерно? Разбира се. Кое ви харесва това, че са примерно толкова шарени? Че всеки има някакъв свой стил. Какъв ти е любимия стил? Техно и дръмен бейс. Това е, има надежда в тебе. И мога да ги просветиш тях двете за какво става. Просто както иде. Някакъв любим български диджей? Ради ми харесва, Балтазар ми харесва. Нямам любим диджей, харесва ми отделни парчета. Окей, а като си денсиш, например, какво си мислиш? Защо ти кефи да си денсиш? Кеф ме, защото ми се дига адреналина и ми е супер готино. Имаш ли някакво послание към хората, които са наоколо, което искаш да кажеш? Да се обичат и да се кефят на тази музика. Окей, мерси. Кефи ли те музиката тук? Със сигурност. Какъв стил? Няма никаква друга музика, освен тая за мене. А какъв стил електронна музика ти кефи най-много? Техно и може би хаус. Стига с този хаузове, хора. Добре, както и да е. Имаш ли някакъв любим диджей? Български? Ради? Някой друг? Българските. Не знам, нямам представа. Не мога да мисля в момента, т.е. Добре, а като танцуваш, например, какво си мислиш? Мислиш ли някакви неща или само се отпускаш? Супер много се отпускам, мисля съм някои супер теории, такива невероятни. Има ли нещо на този апарат, което не ти харесва? Мисля, че не. А какво би казала на хората, които те гледат? Че трябва да осъзнаят кое е истинската музика и че това е тя и няма друг начин и друг изход, освен нея. И късно ще стигна до нея. Какъв ти е любимия стил музика електронна? Джънгъл предпочитам. Защо? Не знам, много по-дива, отколкото транста, които са по 15 минути, едно и също. Това. Някакъв любим български диджей имаш ли, който пуска джънгъл? Зар. А той не пуска джънгъл. Не знам, но може в българската музика не съм много на ти, но последно време малко така забавям електронната музика, изобщо изоставям поради така доста забавеното ми развитие в България, не заради друго. Добре, защо дойде на парада, освен че трябва да снимаш? Защото не можах да смогна с това да замина за Берлин за лов парада. Значи би искал да си там, така ли? Бих искал да съм там, но предпочитам първо да мина през България. Каква музика слушаш по принцип? Повече слушам транс, но си падам и по-хард неща. А кой ти е любимия български диджей? Алекс Мечев.
Добре, а като денсиш, например, какво си мислиш сега, докато си денсиш? Нещо мислиш ли? Ми мисля си как се освобождавам и ми става все по-леко и влизам яко в музиката и горе-долу в ритъма. Пали ти кефи да денсиш? Всяко движение си има собствено значение и някакси се връзва с всеки бит, който излиза от тон колоната. Колко време може да изкараш без да спираш? Ами най-много съм издържал 15 часа, но само защото трябваше компанията да се тръгва. Какво ви е любимия стил музика, електронна? Ами аз специално нямам любима музика, аз слушам абсолютно всичко. А ти? Drum and bass, джунгъл, какво ти кажа? А за теб? Psychedelic и Minimal. Какво си мислите докато танцувате? Как танцуваш на минимал? Я покажи как танцуваш на минимал. Ти как танцуваш на джунгъл? Ти кефиш се максимално. Окей, забавлявайте се и всичко добро.